създаване на 24 общини съветници, на лице е законов форум за провеждане на заседанието, поред което откривам днешното редовно заседание на общински съвет Видин по повод на Великден ден, духовния празник на Видин. Също ще посече вече обявяване на дневния ред, а именно приветствие от председателя на общински съвет Видин Пламен Трифонов, от кмета на община Видин, господин Георги Гергов, и от официалните гости на заседанието. Втора точка – връчване на отличие на почетни граждани. Уважаеми колеги, не виждам желаещи да вземат отношение по дневния ред, както и не виждам да има въздържали си против, поради което дневния ред се приема. Преминаваме към първа точка. За мен е удоволствие да ви представя нашите официални гости. Господин Николай Тодоров, заместник областен управител. Използвам възможността от тази трибуна да призова и днес винаги
да обърнат поглед към духовния символ на своят град, защото той се нуждае от сериозно възстановяване, а средства за тази цел са непосилни за една местна институция. Нека помогнем на нашия храм, както някога са правили уважаваните ни предци, всеки според възможност, за да може вратите му да се отворени за всички, които искат да отправят молитви си в него. Нека вземем пример от нашите мъжки и деди, които са давали всичко за вярата си, за благополучието на града си и за децата си. Сигурен съм, че и днес има достойни видими, които милеят за своят град. Тази зала е свидетел на стотици заседания, на които избраните да управляват Видин общината са обсъждали, спорили и търсили най-добрите решения. Искам в този тържествен ден да се обърна към колегите, към общинските съветници и да им благодаря за усилията да превършат за превръщането на местния парламент в една добре работеща система. Искам да благодаря на господин Дяго Дягов, кмет на общината Видин, за добрата комуникация, подкрепата и утвърденото желание да работи в екип с общински съвет Видин, защото резултатите от всичко това са налице. Видин се променя, в него се случват много добри събития. Осъществяват се важни проекти, финансирани с европейски средства, които наистина ще преобразят града и общината. Достатъчно е да посоча водния цикъл, регионалното депо, депо за битови отпадъци, изграждането на съвременни социални жилища, зелена и достъпна градска среда. Тази година бяха асфалтирани над 40 улици във Видин, извършени ремонти в селата и на четвъртокласната пътна мрежа, обновени бяха повече от 20 детски спортни площадки на територията на цялата община, извършили ремонти на детски градини, училища, кметства, училища, музеи. Ще продължим от тази насока и през следващата година, като в тази зала заедно приемем най-добрите решения за бъдещето на града. На това тържествено заседание пожелавам и за напред на общинските съветници, моите колеги, да имаме конструктивен диалог между си, с институциите и гражданското общество, да бъдем толерантни и да вървим заедно в една посока към просперитета на Видин. Нека почитаме традициите, съхраняваме ценности и живеем с вяра в сърцата си. Честит Димитров ден! Господин кмете, заповядайте. Уважаеми господин председател на общински съвет, Видин, господин Трифонов, ваше превъзвещенство, уважаеми господин Тодоров, заместник областен управител, уважаеми представители на община Калафат, на община Александровец, уважаеми мои приятели, господин кмет на Монтана, уважаеми представители на висшите органи на адвокатурата, уважаеми почетни граждани и уважаеми се граждани. С тази зала обичайната атмосфера е многоживени дебати, търсене на най-правилните решения, които ще се ползват за общината и на нейните жители. Днес в нея държи цари тържественост, подобаваща на светлия празник, който ни събира заедно, Димитровден. На вечерието на този празник община Видин постави началото на благотворителна кампания в подкрепа на катедралния храм Свети Димитър Солонски, който се нуждае от сериозен ремонт. Нарекохме я да спасим вярата на Видин. Ако се обърнем далеч годините назад, ще видим, че всеки един видинчанин е давал мило и драго за градежа на своя храм. Всеки и богат, и беден е отделял според силите и възможностите си, за да може днес градът ни да се гордее с великолепната си църква. В
втора по големина в България след Александър Невски. От тази висока трибуна, от залата, където решаваме съвременните гръбдени въпроси, ми позволете да призова всички граждани да помогнем за възстановяването на нашия храм, за да влизаме спокойни в него и да водим там децата си. Живеем в нелеко време, често изправени пред отговорността да гласуваме трудни решения. Мога обаче днес смело да заявя, че всички ние сме избрали в вярната посока. Председателят на Общинския съвет, господин Трифонов, преди малко посочи редица успешно завършени начинания и говори за реализация на важни проекти. Всичко това става възможно, защото в тази зала умеем да се вслушваме и да слушаме един друг. Общинска администрация и Общински съвет да работят в добър синхрон. И аз искам да им благодаря за усилията да постигаме разбирателство и да вземаме разумни решения за доброто на града. От нашите ежедневни малки стъпки зависи какъв ще е крайният резултат. Всички ние се стремим към едно – просперитета на Видин за добруване на хората. Затова ще продължим да го преобразяваме, да поправяме улици, благоустрояваме квартали, да строим детски площадки и жилища за нуждаещите се, да търсим инвеститори и откриваме работни места, да лобираме за висше учебно заведение. Искаме нашите деца и внуци да растат и се учат тук. Не е ли това нашата кауза? Затова нека работим така, че да оставим видима следа след себе си, както са го направили нашите прадеди, с които ние днес се владеем. Позволете ми да благодаря на всички наши гости, които се отзоваха на поканата ни да празнуваме заедно. Пожелавам на присъстващите на днешното тържествено заседание здраве, сили и вяра в пътя им напред. Нека е духовния празник на Видин изпълни сърцата ни с радост и свършване. Честит ден и труден! Ваше Преосвященство, възлюбени Господа, брати и сестри, още веднъж поздравявам всички с днешния светъл празник, празникът на Свети Димитрий, и изпращам до всички вас поздравите, почитанията и благословенията на Видинския митрополит Домитиан, който отечески поздравява всички за празника. Наистина достойно начинание има Общинския съвет град Видин. Подкрепата за благоукрасяването, ремонтирането и устройването на катедралния храм. Нека Господ благослови това начинание и в скоро време храмът да блесне в онази светлина, която заслужава като един от великите храмове в нашата родина и като място и сърце на духовността на град Видин. Честит празник и за нов години! Благодаря за Ваше Преосвященство. Благодаря за това, като ми от Него високо Преосвященство. Единствени митрополит, който ние дълбоко обичаме и уважаваме. Господин Николай Туров, заповядайте, да не се област на брайтон. Уважаеми дами и господа,
Позволете ми да ви прочета. Поздрави се на днес от областния управител на област Велин, инженер Христо Спасов. Ваше високо преосвещенство, уважаеми общински съветници, уважаеми господин кмет, уважаеми съграждани, скъпи виничани, приемете моите сърдечни поздравления по случай духовния празник на Видин Димитров ден. С вълнение и радост се присъединявам към честването на този светъл ден, отбелязваш единото ми усещане за солидарност и вяра в доброто бъдеще на Стълбопестолния град. Изграден върху крепостната твърд на мъдростта и достолепието на нашите предци, ние съвременните жители на този уютен и красив дом имаме щастието и благородния дълг да го съхраним и продължим неговото модерно изграждане. Уважаеми общински съветници, делата на обществените се оценяват от народа, е казал някога видния наш съгражданин Георги Добринович. Нека след това неговото дело, отдадено на безкорисна служба на хората от Видин и Видинско и на безкорисна защита на обществения интерес, да бъдем активни, последователни и единни, за да имаме бъдещето, което желаем за нас и децата ни. Да вярваме в успеха, който възнаграждава трудолюбивите, почтените и предприемчивите. Да си пожелаем мъдростта и силата на духовния покровител на Видин, Свети Димитър Чудотворец, да се претвори в чудото на сбъднатите ни надежди за пълноценен и съзидателен живот. Бъдете здрави и се радвайте на лично щастие и благополучие. Честит празник на всички видинчани и на строителите на Видин, областен управител и инженер Христо Спасов. Позволете ми от мое име да пожелая на всички хора, живеещи в област Видин, преди всичко здраве, защото винаги съм смятал, че това е най-ценното нещо, което Господ ми е дарил. Лично и семейно щастие и много любов. Бог да пази вас и семейството ви. Благодаря. Заповядайте, господин Въртебоан. Atât de importantă și reprezentativă pentru dumneavoastră, să vă putem fi alături la
acest măsură în care la fiecare dintre momentele de sărbătoare pentru poporul român și cetățenii orașului Calafat am dorit să-l avem alături. Treaba da se znaje da se kaže če od dalšnosti među dvata naroda je bila poveće od gleda poveće fizičko od koliko duševno. I tova je jedna od pričinite nije vsega godina po slučaju tolkova važen i značitelen ten za vas da sme zajedno kako i vije и вие да сте заедно с нас най-значителни празнични моменти за румънския народ. В името на Общинския съвет, Калафат и Община Калафат пожелавам ви от сърце на този празничен ден на светеца покровица на Видин да сте горди, че сте граждани на този прекрасен ден и да се, и да се насладите с близките си на този празник. În numele instituției Consiliului Local Calafat și al primăriei municipiului Calafat, vă urăm din toată inima că în această zi de sărbătoare, ziua patronului spiritual al Vedinului, să fiți mândri că sunteți cetățenii acestei frumoase localități și să vă bucurați alături de cei dragi vă mulți ani Vedin. Cistit praznic съветници. Уважаеми господин Гергов, кмет на този царствен, древен и хубав град на Северо-Запада, Ваше Преосвещенство, уважаеми дами и господа, колеги и скъпи гости, деня на Свети Димитрия е бележит празник за всички българи и особено за видинчани. На днешния ден искам, разбира се, да изпратя поздравите на съседната и голяма за мащабите на Северо-Запада община Монтана. И да кажа, че всяко време е добро и всички пречки и опозиции преодолими, когато ежедневният контакт и доверието на хората очакват енергически действия за по-добра работа. Крайно време е държавата да погледне по-внимателно, когато говори за целенасочено въздействие на Северо-Запада, а да спре само да констатира и да прави празни обещания преди поредните избори, които минават. Аз съм кмет от миналия век на Монтана вече. И имам опита на 5 български правителства и 5 народни събрания. Всяка власт е важно за това наистина да работи за това, за което е избран. Въпреки, че за първи път ми се случва да не виждам народни представители в тази зала на този светъл празник, искам да кажа, че техните действия са също важни, когато са свързани с работата и развитието не само на законодателството в страната, а и на района, от който се избрани. Искам да кажа, че влизаме в един период, в който ние сме българите, 6 от 28 страни в Европейския съюз, които до 2020 година ще бъдат зависими над 65% от всички публични инвестиции, реализирани през европейските програми и фондове. Всяка ръка е добра и важна, когато е в тази посока. Силно се надявам това да е един период, в който ще се опитаме всички да догоним тези, които по един или друг начин, или поради едни или други правителства, или поради едни или други исторически обстоятелства са успели да са малко по-напред, защото съм убеден, че в Северо-Запада има талантливи и работливи хора. Всички, които газим лепкавата кал на този регион, а не жълтите павета на други места, съм убеден, че са обладани от подобни амбиции.
Аз ви желая много разум, мъдро управление и наистина общи усилия. Наистина мисля, че заедно можем много. И затова, господин кмете, господин председател, дами и господа общински съветници, убеден съм, че ще бъдете достойни за очакванията на хората от Видин и на община Видин, които предпочитат винаги, сега и веднага, решаване на проблемите и така по-трудно свикват със средносрочни и дългосрочни прогнози. Честит празник от сърце ви желая. Господин Гергов, ще ви, понеже днес все пак е празник, една картина от един добър художник, Веселин Захариев, в знак на уважение и почет към Видин и всички видинчани.